Много ценна двойка са тия два. Да. Ами изключително са и искрени и нямат необходимост някой да им каже окей, ти си много як. И да им сподетели музиката, смисъл нещата са whatever. Рапа си е рап, той ако си е в теб, го правиш. Което е якото, защото не рубуват на нищо и на никого. Което е изключително необходимо да го научи всеки, лично аз така си мисля, всеки, който иска да създава неща. Дали ще рисува, дали ще танцува, дали ще такова, не е нужно никой да ти каже ева ларката, много си як, да ти дига, да. Просто си движи нещата да ти е яко. Да е срам от тях. Абсолютно да ти е яко, разви се в това, което вършиш. И така.